Приветствам ви отново на нашия пореден вебинар. Този път на тема професионално димиране, тъй като смятаме, че наближават есента, денят се смалява и осветлението става все по-голям приоритет за домакинствата и бизнесът. Затова сме решили да представим нашите професионални димери от ЕЛКО-ЕП България. Аз съм вашият водещ, казвам се Радостин Стефанов и съм технически директор на ЕЛКО-ЕП България. Семинарът ще отнеме около 1 час и е насочен по-скоро клиентски. Няма да изпадаме в прекалено много технически подробности, макар че не може без тях, тъй като в противен случай ще се проточи повече от зададеното време. Ще ви представя една презентация, в която ще може да се видят нещата и няколко видеа, които сме записали за вас. Надявам се да ви бъде полезен и ползотворен този вебинар и да научите нещо ново. Така. Това е темата, по която ще говорим. Още хора искат да се присъединят. Присъединяваме ги. Темата е професионално димиране с ЕЛКО-ЕП, но както винаги за хората, които ни гледат за пръв път, ще представим компанията ЕЛКО-ЕП България, с кои сме ние, с какво се занимаваме и така нататък. ЕЛКО-ЕП е европейска компания, произвеждаща релета и електронно оборудване, изцяло чешка. Ние сме клонът на ЕЛКО-ЕП за България, като изнасяме в над 70 държави, имаме 16 клона в целия свят. Цялата разработка от дизайна до производството се извършва в една фабрика, на едно място. Няма аутсорсване на продукти. Фирмата е на пазара от 1993 година. Като имаме акредитирана лаборатория, която покрива всички европейски изисквания за качество, което означава, че нашите продукти са сертифицирани за участие в държавни поръчки и всякакъв вид проекти, което ни позволява също да предлагаме 5 години гаранция, което не е често срещано. ЕЛКО-ЕП също така е иноватор в производството и разработката на ново устройство за автоматизация, както и произвежда много продукти всяка година. Да не ви занимаваме повече с компанията, като цяло много сериозна компания. Едно от големите предимства е, че тъй като сме европейска компания, нямаме проблеми с доставки, каквито има в Китай и в други държави извън Европейския съюз в момента. Нашите доставки обикновено в по-големи количества идват за една седмица максимум, а повечето неща дори ги държим на склад. Това също гарантира качество, както казах. Ние произвеждаме и за много други марки аутсорсвани продукти, като Siemens, ABB, Schneider, някои от които не желаят да бъдат показвани. Тук може да видите някаква част от тях. Имаме също всички декларации за съвместимост, официални документи, сертификати на някой, ако му трябва. Това е по-скоро значение за електронната апаратура, която се използва в ЕРП изгражданията, фотоволтаичните централи и други. За димерите не е толкова важно, но имаме сертификат за всеки един продукт, европейски сертификат. Това, което ще започнем всъщност е какво е димиране. Ще обясним за хората, които не са запознати. Как работи димирането, каква е целта на димирането, защо се използва димиране, как се избира правилен димер. Там вече нещата стават много интересни, тъй като това е може би най-сложното нещо в осветленията, изборът на правилния димер, тъй като има десетки различни видове димиране и димери, различни осветителни тела. Не е като простото осветление, включване и изключване, трябва да се избере правилен димер, който да работи по най-добрия начин, защото ако не си съобразят някои неща,
Просто или не можем да димираме, или не можем да управляваме, както ние пожелаем. Димиране, това идва от английското dim light, има такава дума. На български буквално е приглушаване на светлината. На български димиране се разбира едновременно функцията, с която се увеличава и намалява осветителността на осветително тяло, както и димиране наричаме самата технология, която се използва за постигане на тази цел. Осветителността на лампите се измерва в така наречените лумени и се нарича също светлинен поток. Когато димираме дадено осветително тяло, този светлинен поток намалява, съответно се получава ефектът на по-голяма осветителност и по-ниска осветителност. Това е най-просто димирането. Защо трябва да, или по-скоро защо е хубаво да използваме димируеми осветления и какъв е смисълът от тях? Първо, много по-висок комфорт се получава с използване на димируеми осветления. Няма нужда да се създават класическите комбинации от серия ключи полилей, в които светят 3 кружки, 2 кружки, 5 кружки, нали, двете едновременно, което създава различни сценарии. С помощта на димируемо осветление можем само с един димер и с управление на един кръг осветление да постигнем различни нива на осветителност, които създават същия ефект, какъвто класическите комбинации. От друга страна, освен този ефект, там където има скрито LED осветление, многократно по-удобно и по-приятно с използване на димируеми осветления, да се приглуши осветлението до някакви поносими граници или по-приятни, в зависимост от обстановката. Дали ще е вечеря, дали ще е четене на книга, гледане на филм, много по-удобно е да димираме осветлението до нашите най-добри възприятия, отколкото да правим различни комбинации от ключове. Също така, другата особеност на димирането и другото полезно нещо, това е повишената енергийна ефективност, което е наболяла тема в момента с повишаване на цените на електроенергията. При използване на димиране не се работи на 100% при осветлението и логично се изразходва по-малко електроенергия. Практиката не винаги това се налага, но през деня осветлението няма смисъл да работи на 100%, за да се постигне добра видимост. Така може да се икономиса до 30-35, дори в някои случаи до 40% електроенергия, което нормално бихме заплатили за осветление работещи на 100%. Както се вижда на тази графика, това е графикът на различните димируеми източници, не винаги пряката мощност с увеличение води до увеличение в осветителността. Тоест има някаква граница, повечето осветителни тела, да кажем на около 80-89%, постигат 99% осветителност и оттам нататък другите ви 10% са абсолютно безмислени в повечето случаи, което особено при големи индустриални обекти или офиси, хотели и така нататък се вижда с реално тази разлика в цената и в разходите за електроенергия. В домовете също е полезно, тъй като в момента не е както беше преди 20-30 години, се правиха с по 2-3 кръга осветление една всекидневна. В момента е нормално нещо да има 7, 8, 9, 10 кръга различни осветления, които работещи едновременно разходват немалка електроенергия, дори да са енергоспестяващи LED осветления. А с едно димиране можем така да намалим до 30-35 до 40%. Както казах, това е другата голяма полза от димирането. Енергийна ефективност и много по-добър комфорт. За LED осветлението, както казах, това особено силно важи за максималната осветителност, тъй като никъде не е нужно да работи на 100% във всеки един момент. Един от въпросите, които най-често ни задават е: можем ли да димираме успешно LED осветление, по-точно LED ленти? Тъй като има различни вид LED осветления, вече това е стандартът, 90% от осветленията са LED. Те са във вид на различни лунички, панели, полилеи и така нататък, дори повечето кружки също са LED, което се прави с цел енергоефективност. Та въпросът е: можем ли да димираме LED осветление?
всяко едно LED осветление подлежи на димиране физически. На практика това не е толкова просто, колкото изглежда на пръв поглед. За да е възможно да се димира LED осветлението, това нещо зависи като опция от така наречения драйвер. Това е електрониката, която управлява светодиодите по начина, по който светят. Защото един LED осветление се състои от светодиоди и електроника, наречена драйвер, която едновременно преобразува захранването му от 230 волта на постоянен ток и едновременно с това управлява начинът, по който се извършва самото светене. От този драйвер зависи дали можем да димираме LED осветлението. Трябва драйверът да е така нареченият димируем драйвер. Това е най-важното нещо, което се гледа преди закупуването на осветление, когато искаме да димираме. Първо трябва да знаем какво е LED осветление и какво е драйвер. Този драйвер в някои осветленията за продажба, като LED панелите, LED ленти за скрито осветление, спотове, луни и така нататък, може да е нещо физическо отделено като устройство, което отделно захранва самите осветления. И в този случай не просто трябва да го изберем така, че да е димируем. Можем да преобразуваме панел, който не е бил димируем, в димируем с подмяна на този така наречен драйвер. В други осветления, като някои видове лунички, LED кружки или директно изработени полилеи, този драйвер е вграден директно в осветителното тяло и е интегрална част от него, т.е. инсталатора или потребителя няма достъп до него. Единственият начин да направи и да използва такъв вид осветление с димиране е да се закупи вече съвместимо димируемо осветление. Димируема луничка, димируема кружка или димируем полилей. Това нещо могат да ви го кажат консултантите в магазините за осветления, защото ако е недимируем драйверът, вие няма как да го димирате по никакъв начин. Не е възможно физически. Какви други осветления могат да бъдат димирани, освен LED? Практически всички осветления, макар че там нещата не се използват толкова често димиране, тъй като то не е толкова комфортно и толкова плавно, колкото при LED осветлението. Не се постига добри резултати за окото. В класическата нажижаема жичка димиране става директно с един ротационен ключ, като се понижава напрежението в ходното, съответно започва по-малък ток да протича през релтанчето, по-малка топлинна енергия, по-малко излъчване. Това е така нареченото аналогово димиране, като там има ограничения по мощност. Луминесцентни осветления и пури, димирането на такива осветления също е възможно. Те се използват предимно за големи магазини, тъй като там се търси тяхната цветова гама и топлина на осветление, т.е. видът цвят, който излъчва светлината и по-специално студена. Това димиране е възможно, но не е препоръчително, тъй като не отговаря по ефективност и качество на LED осветленията. Доста често при използване на димиране на флуоресцентни лампи при ниска степен на димиране, т.е. приглушаване, започва едно примигване, което е много дразнещо за очите и дори не винаги се забелязва с просто око, но се усеща и започва много да товари мозъка на човек. Затова не се използва много, но е възможно. Трябва да се избере много коректен димер, точно съвместим за луминесцентни осветления, за да може да ги димираме. И той е електронен димер. Там не става с обикновен димер с ключ, който се върти. Халогенните лампи, те също трябва с етикет димируеми, т.е. съвместими, и да се избере подходящия димер, който да ги управлява. Тези димери са много специфични. Ако са неправилно подбрани, пак се получава ефект на димиране, но димирането е много насечено. То не може да става като плавно. Тоест не можем да приглушим с ефект заряд или изгрев. Светлината се вижда на отделни стъпки, как изведнъж е светло, изведнъж става тъмно. Започва да примигва също при ниска степен на осветеност. Както и за разлика от LED осветленията, димируемите халогени, които работят на ниска осветеност, всъщност не само не понижават енергийната си ефективност, а започват да харчат повече и съкращават живота си поради спецификата на технологията, която се използва при тях. Енергоспестяващи осветления от класическия вид могат да бъдат димирани без проблеми от електронни димери,
Там няма такива проблеми. Лампите с нажижаема жичка, както казах, с риотанче. Това е начинът при тях. И понеже си говорим главно за LED осветления, как работят така наречените LED драйвери. Димиращия драйвер или трансформаторът контролер, за който си говорихме, той има две функции. Първата функция е трансформатор, който преобразува захранването от 230 волта, което е стандартът, променлив ток, в ниско волтово напрежение, подходящо за LED диодите, които работят на 12-24 волта постоянен ток. Има и особености, които работят на 48, 60 и повече, но всичките са на постоянен ток. Затова служи като първата си роля така наречения драйвер. Той е един трансформатор. Но той има и друга функция. Втората функция е да редуцира количеството електрическа енергия към LED диодите и по този начин да регулира осветеността. Това е така нареченото димиране. Сега, понеже виждам, че още хора има, които се записват в вебинара, после който е изпуснал началото, ще може да го гледа на запис. Всички, които гледат на живо, ще получат записът отново. Припомням, какви начини използваме за димиране технически. Няма как да минем без някаква техника, тъй като това е много важно, за да се разбере по-нататък какви са предимствата и недостатъците. Основният метод това е така наречената широчинно-импулсна модулация или така наречения ШИМ. LED драйверът, който димира с широчинна импулсна модулация, привключва постоянно захранването на осветлението многократно в рамките на 1 секунда. Колкото по-дълго е включено захранването и са по-къси пулсациите, толкова по-ярка изглежда светлината и обратно. При честоти над 200 Hz това примигване се възприема от човешкото око като едно постоянна светлина и мозъкът го възприема в средното ниво на осветленост. Това е особеност на човешкото зрение. Ако снимате с камера на телефон, ще видите тези примигвания много често. Ако си говорим за по-нисък ранг димер, там се виждат тези пулсации. В високия клас димери такива пулсации не се виждат. И високия клас оптителни тела. Но това е така наречения широчинно-импулсната модулация или ШИМ. Другия вариант това е така наречената амплитудна модулация. С този метод LED драйвера директно увеличава или намалява силата на тока, подаван към осветлението. С този метод се елиминира този риск от примигване и това нещо е много по-щадящ метод за окото, но този метод, когато се използва, съответно имаме много по-скъпи осветителни тела. Така че това е високия клас осветление и димиране с амплитудната модулация. Само за сравнение, всички телевизори работят по този метод широчинна импулсна модулация. Отзад на телевизорите има една подсветка, която примигва определени херци в минута. Така че това не е нещо, което се използва рядко, това е масовото. Широчинно-импулсната модулация. Всички телефони също работят по този метод, така симулират увеличаване и намаляване на светлостта на екрана с подсветката си, по този метод работят. Какви са самите методи за димиране, тъй като технологията и методите са различни неща и също трябва да се взимат под предвид. Без значение как драйверът успява да направи това димиране физически, това, което е от реалното значение за потребителя при избор на димер е всъщност метода на управление, как драйвера бива инструктиран от външни устройства, от ключ, от управление, по всякакъв начин, как да си увеличава или намалява осветеността. Няколко основни начина има за управлението на драйверите. Във всеки от тях драйверът трябва да има захранване и управляващ сигнал, когато се използва външно управление. Прякото управление се използва, когато токът за осветлението директно преминава през димерът и димерът управлява директно мощността към осветителното тяло. Това е така нареченото фазово димиране, което има няколко метода за използване. Единият се нарича тряк, другият се нарича трейлинг кетч. През фазовото димиране електрическата енергия, това, което трябва да се запомни всъщност е, на което искаме да наблегнем, тя преминава през димера електрическата енергия и тук е от много ключово значение тази енергия
да не надвиши максимално допустимото от димера. Тоест, какво означава това? Това означава, когато се използва такъв вид димиране, винаги трябва да си пресметнем максималната консумация на осветителните тела, така че тя да не надвишава максимално допустимото от конкретният ни димер. От тук вече има избор на различни видове димери. Това е една от най-често срещаните грешки, тъй като много често се случва или наши клиенти, или потребители да си закупят някакъв димер, който е твърде маломощен за осветленията, които те са подготвили. Тук също има някакви особености. При LED осветленията, особено при LED ленти, има така нареченият пусков ток, който е многократно по-силен от максималното им натоварване. Затова, когато се залагат такива димери при LED осветления на LED ленти и техни драйвери, трябва да се предвиди димера да е по-мощен, отколкото с 30%, отколкото мощността, която е от осветленията. Тоест, ако имаме 150 вата димер, ние не можем да използваме 150 ватов драйвер, а трябва да използваме 110-120 ватов драйвер, така че когато тръгне пусковия ток да не надвиши максималната допустимост на димера. Няма да ви занимавам с технически подробности за фазовото димиране. Това е, което трябва, може би, на потребител, което е от значение за изборът на димер, тъй като ще се отклоним в математически формули и графики, който иска да ги научи, мога допълнително да го консултирам след изглеждане на семинара или да си потърси информация на нашия сайт. Какво може да димираме с фазово димиране? Най-често се димират панели, директно кружки, лунички, всякакви такива полилеи, които са директно димируеми и съвместими, да пише на тях dimmable, да бъдат димируеми. Съответно, когато се слага полилей с отделни кружки, които са димируеми, се присмята общия сбор на мощността на кружките, когато се избира такъв димер. Друг вид управление, изключително подходящ за по-големи обекти, това е управлението по 0,10 волта, така нареченото аналогово управление. Това е един протокол за комуникация, по който до всеки един драйвер или захранване се предава отделен комуникационен сигнал по двужилен кабел. Съответно, този кабел е отделен от захранването, има си захранване в драйвера, има си изход към осветлението и си има още един кабел, който е за това управление. То се нарича 0,10 волта, защото подава от 0 до 10 волта и съответно това съответства на процент. 0 волта означава 0%, 5 волта 50%, 10 волта 100%. Какво е предимството на това управление? Ето как е схемата му с контролер, осветление и самият димер. Какво е голямото предимство на този метод? Тъй като всеки драйвер си е сам за себе си, никаква електрическа енергия не преминава през димерът като устройство. И това позволява едновременно да управляваме огромен брой устройства едновременно. Тоест, ако имаме различни ленти, те са примерно 5, 6, 10, 20 ленти по 20 метра, може да ги управляваме с един единствен димер едновременно. Например, никакъв проблем не е да се управляват 800 осветления по 400 вата с един димер. С този метод. Това говорим за много голям обект. Но това е голямото му предимство. Второто предимство тук много по-бързо става димирането на по-малки стъпки, за разлика от фазовото димиране директното, където минималната стъпка на осветленост е 10 до 20%. Няма как да го направите през 1% осветленост, защото физически не е възможно при фазовото димиране. При 0,10 волта обаче е възможно. И това нещо се прави за много прецизно постигане на осветленост, точно колкото не трябва. Особено при LED ленти могат да бъдат димирани до 1-2%, което е съвсем приглушена светлина. Особено приложим, както казах, и за индустриално осветление. 24 волтови ленти е много добър, когато се ползват за скрито осветление с едно устройство. Друг вид управление е вече по-висок клас, когато не трябва наистина сериозно решение. Това са DMX и DALI протоколите.
DMX това се нарича Digital Multiplex Lighting Interface. Това е метод за управление, който позволява много бързо димиране и много бързо регулиране на различни цветове при RGB ленти и RGB осветления. Това са многоцветни осветления, които могат да се сменят цвета по желание. Да при DMX-а наистина има на много голяма бързина на действие. Обикновено този метод се използва в дискотеки, осветления за представления, ефекти, когато създават в някакви учреждения. Става и за вкъщи, но основното му приложение е в развлекателната индустрия, тъй като позволява много бързо превключване и изключване на осветленията, което не е постижимо по нито един от другите методи. За комуникация на такъв метод трябва да се предвиди още при окабеляването отделен 5-жилен кабел и специализиран контролер, като този 5-жилен кабел трябва да се предвиди така, че да обикаля различните осветления. Всяко едно осветление трябва да бъде достигнато. Това няма как да го направите на вече завършен обект. Това нещо се предвижда още при проектът и се залага при окабеляването. Другият метод подобен, това е така нареченото дали осветление, съкратено от Digital Addressable Lighting Interface. Това в момента е най-хитовия метод за управление на осветления. Различни предимства има пред класическите методи. Сигнала за управление се подава също по двужилен кабел, който трябва предварително да бъде окабелен до всяко едно осветително тяло, като може да е последователна звезда по всякакъв начин окабелен, като се използва един специален контролер, който адресира всеки един драйвер, който си има памет в него и може да бъде настройван да се управлява чисто електронно със софтуер. Какви са предимствата на това дали осветление? Първо, това е единственото осветление, което може да димира през 256 позиции. Тоест, то дори не е 100%, а е още по-прецизно. Второ, това е най-плавното за управление осветление и най-бързо реагиращото за всякакъв вид димиране. Когато се използват комбинации от много осветления, а не само 1-2 полилея, говорим за 50, 60, 70 лунички, множество висящи насочени аплици, различни комбинации от кружки, от полилеи, тогава дали осветлението позволява да ги комбинираме в групи и да ги управляваме едновременно, като не се забелязва никаква разлика във времето за действие, т.е. няма едното осветление да избърза, да димира по-бързо, другото да се види как се забавя и така нататък. Това е по-високия клас осветления. Ние главно предлагаме от смарт решенията си, LQEP, предлага такива решения за дали и DMX, но в момента ще говорим за масовата част, което е фазовото димиране главно и за 0,10 волта. Каква е особеността при димирането специално на LED ленти, тъй като те са малко по-различни от другите видове LED осветления, като кружки и панели? Има някои особености, които могат да се окажат скрит капан пред клиента, който е решил да реновира жилището си, или пред инсталатора, който решава да изпълнява обект с скрито осветление с малко по-голяма дължина. Защо? Основната разлика на LED лентите, за разлика от другите видове осветления, е, че при LED лентата дължината на LED лентата е свободно избираема, т.е. мощността варира в много широки граници. За разлика от една кружка, която знаем, че е 10 вата, при LED лентата там нещата са малко по-различни. Те са по метраж, има различни мощности, могат да се получат някои неприятни ситуации. Тъй като има различно захранване, съответно, когато избираме димер, който димира фазово, ние трябва да изберем такъв димер, който да не надвишава максимума на лентата. Но такива димери физически много трудно се намират след някаква граница на дължина на лента. Затова има огромно значение дали лентата, която избираме на 12 волта, на 24 волта. Има много видови комбинации, както и по цвят на лентата, дължина на метър, яркост и така нататък. Така че да се избере правилният съвместим драйвер, който работи за точно този волтаж, постоянен ток и позволява димиране. Самите ленти очевидно имат ограничение на дължина. Ако сложим 100 метра лента по 15 вата на метър,
Такава лента няма как да съществува, защото в момента, в който я захраним от едната страна с достатъчно голяма мощност, за да стигне до другия край, първите диоди ще получат прекалено много енергия и ще изгорят. Последните няма да получат достатъчно и няма да светнат. Дори да сложим от двете страни захранвания, пак ще се получава едно неравномерно светене, в края винаги е по-силно, отколкото по средата. За да имитираме такава лента с голяма дължина, се създават различни парчета лента за скрито осветление, които се свързват всяка към отделен контролер и най-добрият начин е или дали осветление да се приложи, за което говорихме, или 0,10 волта, като те по този начин различните парчета работят едновременно и се създава илюзия, че всъщност управляваме едно много дълго парче с много голяма дължина скрито осветление. Това е полезно да се знае практически при проектиране. Драйверите за фазово димиране при димиране на LED ленти са приложими единствено при малка мощност. Това вече го говорим изцяло практически. 10 до 150 Вт. Установили сме, че драйвер с по-голяма мощност от 150 Вт не съществува в момента на пазара, в България поне. Драйвер, който да успява да димира LED лента над 150 Вт без проблеми. Има такива драйвери, тествали сме, става едно примигване, кондензаторите не могат да се разтоварят и просто няма качественият ефект. Когато тръгнем много бързо да го изключваме, става едно примигване, много неприятно. Има един момент, в който димерът ни започва да димира, стига до някакви проценти, да речем 30% и след него вече изключва директно с примигване. Това се получава при използване на много големи мощности за драйвери при фазово димиране. Така че там препоръчваме ние 100-150 Вт максимум, което се пресмята по дължината на метър на лентата. С 30% отгоре, заради пусковия ток. Може и 20%, но 30% е 100% сигурното. За ленти с по-голяма мощност, както казах, се препоръчват драйвери, които са съвместими по 0,10 волта. И по този начин отпада това притеснение за мощността. По 0,10 волта могат да бъдат управлявани всякакви мощности без никакъв проблем. Това е решението за ленти по дълги от 25-30 метра, които са по 15 Вт и нагоре на метър. При нужда вече от много голяма дължина на ленти, да речем 300 метра скрито осветление в апартамент луксозен или някакво учреждение, или хотел, или някакъв магазин, там вече препоръчваме управление с драйвер съвместим по DALI протокол или по DMX протокол. Най-добрият вариант е такъв вид управление. Там могат да бъдат комбинирани различните ленти като една цяла, могат да бъдат управлявани едновременно, но най-вече DALI осветлението позволява много по-големи мощности на димиране, отколкото стандартните фазови димери. Говорим за мощности от 350 и 400 Вт и нагоре. Сега искам да спомена защо е хубаво преди да тръгнем да закупуваме димери, драйвери, ленти и така нататък, да прибегнем към някаква професионална консултация, било с нашия продавач-консултант в осветителния магазин, в който закупуваме осветителни тела, или с хора като нас за димерите, които продават димери, преди да тръгнем да закупуваме някакви устройства. Както виждате, изборът на съвместими драйвери, осветления, комбинирани с съответните димери, не е по силите на обикновения потребител обикновено, особено когато знанията му по темата се изчерпват с търсене в интернет и могат да бъдат допуснати грешки. Неправилна комбинация в най-лекия случай води до неприятно димиране, примигвания, некачествено осветление, промяна на осветеността в не особено добър вид. В някои случаи дори може да се стигне до дефектиране на устройство и директно изгаряне на осветлението. Това е при особено неправилна комбинация. Също така, поставянето на недимируемо осветление върху димер обикновено води до нищо не води, т.е. не може да го димирате или ви забива димерът и спира да работи. Ако е електронен,
Също така поставянето на димируемо осветление спрямо обикновено просто го превръща в една обикновена кружка, да речем, само включва и изключва. Но по-лошия случай е да сложите несъвместим димер с дадения вид осветление. Когато си изберете по-професионална консултация и попитате някой, който има знания, ще ви бъдат препоръчени съвместими осветления, които отговарят на това, което търсите. Като съответно за тези осветления ще ви бъдат подбрани като модел, така че да са димируеми и съответно ще ви бъдат подбрани правилните димери, които да изберете. Тъй като това са трите стъпки: осветления, правилни драйвери и правилни димери, които да димират тези драйвери, тъй като има най-различни видове димери, които ще разгледам след малко. След малко и в момента ще представим нашите най-успешни продукти на LKEP, които може да предложим на пазара за димери. И започваме с специалният ни бюджетен модел, така нареченият SMRS. Това е моделът на димера. Това е димер, който няма нужда от нулев кабел, за да работи. Тоест, абсолютно съвместим е във вече съществуваща конзола с ключ, да го монтирате и да започнете да димирате осветление, което вече се съществува без нужда от никакво преокабеляване, за разлика от повечето димери. SMRS е разработен специално за LED осветление. Не може да димира други източници. Е с мощност до 150 вата, волтампера и мощността, което ще рече, че около 120-130 вата може да димирате през него. Това е обикновено един-два панела, няколко кружки, драйвер на LED осветление, който е на скрито осветление с LED лента, около 120 вата. Монтажът е много лесен. Единственото условие е, че тук ви трябва така нареченият push бутон вместо стандартен ключ, тъй като димерът е електронен. Тоест димерът не е пряк физически, димерът вътре има контролер електронен, който подава различна мощност и му подавате на единият така наречения тест ход. Ето го тук на схемата, му връзвате един push бутон, с който подавате команди. С едно натискане включвате и изключвате, с задържане на бутона се димира съответно с увеличаване, намаляване на осветимостта. Можем да димираме всякакъв вид панели, кружки, унички, LED лента, но тя трябва да има драйвер, плюс самата лента, пури, полилеи и така нататък. Ние сме направили един тест, който ще ви пусна в момента, едно презентационно видео и после ще ви покажа практически с реална кружка, с реален в магазин, как работи димерът, за да се уверите, че работи много добре. Случвало ли се, искате да си купите димируемо LED осветление и да установите, че има проблеми с него, примигване, недобро димиране. Прилагането на LED осветление е широко разпространено в наше време и един от проблемите, които стоят пред потенциалния купувач е димирането на LED осветления. Стандартните димери, базирани на димиране с ключ директно, обикновено създават много проблеми при такова димиране, с примигване, забиване и всякакви други ситуации. Именно за това се използват специализирани димери, които нямат нужда от нула, като нашето реле SMRS. То позволява монтаж на вече съществуваща конзолна кутия и е тествано със сигурност, че работи с всякакъв вид LED осветления. Това са панели, кружки, пендели, LED ленти, драйвери, всякакъв друг вид LED осветления до 150 вата. Релето е тествано, проверено и доказано, че димира без проблем всякакъв вид LED осветления. С цели 5 години гаранция и не на последно място, изключително бюджетен вариант. Ако искаме да димираме... Сега ще ви покажа тестово как работи релето, за да се уверите, че няма никакъв проблем с него. SMRS сме избрали една най-обикновена кружка, димируема. Кружката е на Ultralux, димируема кружка, 10 вата, 150 вата реална мощност. Един push бутон.
как работи. Виждате колко бавно димира и до каква ниска степен успява да димира без никакви примигвания, никакви забивания. Продуктът работи много добре. Така, затова направих тази демонстрация като едно клипче, за да покажа на всички как димира това реленце, тъй като това е много бюджетен вариант и се използва масово в всякакъв вид вече съществуващи инсталации. Това е решението ви, когато ви трябва нещо бързо и сигурно, че ще работи с LED осветление. Правим също тази демонстрация, тъй като има много димери на пазара, които не са за LED осветление. И когато бъдат приложени, обикновено се получава така, че или не успява да димира до тази ниска степен, или започват едни примигвания при прекалено голямо увеличение или при прекалено ниска степен на осветеност. Следващите димери, които искам да ви представя от TLQEP, това са така наречените DIM 15 и SMRM. Това са димери, които пак стават за LED осветление, но стават и за други видове осветления, т.е. имам предвид халогени, луминесцентни лампи и енергоспестяващи кружки. Тук имаме малко по-голяма мощност, особено при DIM 15. Той има мощност от 300 вата, т.е. позволява много повече неща да бъдат димирани или по-сериозно осветително тяло. Но тук имаме една друга особеност. Вече от тези мощности нагоре, от 150 вата, задължително се изисква 0. Тоест там, където слагате димера, трябва да има 230 волта, фаза и 0. Тоест няма как да ги монтирате във вече съществуващ ключ или конзола, освен ако там няма 0, окабелена предварително. Скрития монтаж с SMRM се монтира в чашката на устройството, което искаме да димираме обикновено. Ако е полилей, в металната част, ако има окачен таван, на тавана, ако има луничка, се развива луничката и се слага в дупката. Вече стига да има такава възможност физически да се монтира. DIM 15 е предназначен за монтаж в табло на диншина. Тук имаме един потенциометър, с който може да си изберем какво точно да димираме, защото пак припомням, за разлика от бюджетния вариант, тук можем да си избираме, освен LED, различни други видове осветления. Също тук имаме една опция да си направим минималната степен да димираме, така че да избегнем някакви неприятни примигвания, които се получават при определени марки и модели осветления. Можем да димираме всякакъв вид кружки, LED, енергоспестяващи, филаменти, лента с драйвер, панели, лунички, които са димируеми и други подобни. Ето сега ще ви го представя пак в реална обстановка в един от магазините на наши партньори. Момент само да го включа. Ще можете да видите как димира реално. За скрит монтаж, който изисква и 0. За разлика от SMRS може да димира всякакъв вид осветление. Освен LED ленти, халогени, филаменти, панели, полилеи. Сега ще го демонстрирам как става това нещо. С задържане на бутона виждате колко бавно димира. А сега го светваме. Сами виждате колко добре димира този димер и колко качествено работи. Затова направихме и тази демонстрация, защото при нас не всичко е теория и числа, просто обичаме да тестваме нещата с различни видове реални осветителни тела, за да се убедим, че работят. Следващия димер, който искам да ви представя, това е така нареченият DIM 6. Това е много специализирано устройство, димер за високи мощности. DIM 6 е проектиран за димиране на осветления с много висока мощност, като в нормален режим този димер позволява мощност до 2000 волт-ампера, 2 кВт, като с добавяне на различни разширители, всеки един от тях може да добавя по още 1000 вата, за да се достигне до максимална мощност 10 000 кВт. Тоест 10 000 вата, което е 10 кВт. Къде се използва това нещо? Предимно за много големи полилеи.
там където има 50, 60, 100 кружки на полилей. Само искам да ви дам един пример. Ермитажа в Русия, най-големия музей в Европа след Лувър, е направен с точно тези димери, защото те са единствените, които отговарят на изискванията там за осветление. Този димер не се държи на склад, по поръчка е, по-професионален е, съответно цената му е по-висока, но също има 5 години гаранция и както виждате, той е за по-специални обекти. Ако имате такъв обект като хотел, трябва да се поръча и можем да го доставим в рамките на една седмица. Дим 2, това е така нареченият стълбищен автомат, устройство димер, което се използва в общи части или в хотели. С използването на такова димируемо осветление в общи части, обикновено електроенергията за тях пада с 30%. Идеята на това устройство е, то освен че димира, базирано е на DIM 15, който вече представих като универсален димер. Абсолютно също е като DIM 15 показатели, стандартният димер, но има и някакви други опции. След стартиране започва плавно да приглушава светлината за определено време. Има времева функция. Този начин никога осветленията не работят на 100% и специално този димер позволява фазово димиране на халогени и класически осветления с мощност до 500 волт-ампера. Другото му предимство е, че може да се управлява от неограничен брой точки, т.е. един безкрайен девиатор да се направи. Точно за това се използва и в общи помещения, коридори, стълби и така нататък. Стълбищният автомат DIM 2, освен че може да се управлява в много места като един безкрайен девиатор или кръстат ключ, също така може да димира много успешно всякакъв вид осветление, като може да се изберем до каква степен да димира. И димирането става плавно с ефект залез и ефект изгрев. Така че за да постигнем един съвсем друг уют в общите помещения и да си повишим енергоефективността. Последният димер, може би, който ще представим, това е така нареченият лик димер от лик серията. Това е димери, които димират с сензор за осветеност, т.е. по външна осветеност, а не с някакъв бутон, макар че бутон също може да бъде инсталиран. Те са предназначени за обществени сгради, заведения, офиси, пак с цел повишаване енергийната ефективност и създавайки комфорт. Като с настройката на осветителния сензор може да се направим така, че навън, когато се увеличава осветлението, вътре да намаля и обратното. Т.е. колкото по-тъмно става, вътре да се увеличава. Също могат да димират всякакъв вид осветления. Имаме и вариант LIC 2, който е по 0,10 волта, което, както казах, е изключително успешно димиране при всякакъв вид високи мощности. Димерът LIC 2 е специално разработен за управление по 0,10 волта или по 1,10 волта. Това е специално управление за димиране, което ви позволява да обедините огромен брой LED ленти или осветления, управляване само от едно място, което на свой ред може да бъде управлявано от множество точки, като един безкрайен девиатор или кръстат ключ, без нужда от допълнителни кабели. По този начин вие повишавате вашата енергоефективност и добавяте един съвсем друг начин на комфорт, много по-точно управление и много качествено димиране. Тествано е с всякакъв вид управление по 0,10 волта. Това е като цяло димерите, които може да представим. Не изпаднах в технически подробности, съвсем умишлено, защото там нещата стават сложни. По-скоро искаме да се акцентираме върху това хората правилно да си подберат димерите, които реално ще им свършат работа, които са тествани, които предлагаме с тези 5 години гаранция, тъй като едно от най-чести оплаквания са закупени неправилно съвместими димери, неправилно настроени, с неправилни драйвери и хората остават с впечатление, че димирането няма смисъл или не работи, а то реално работи много добре. Просто трябва да се избере коректен димер,
който е специално разработен за тази цел. Сега оставам на разположение за въпроси от всякакъв вид. Може да ги зададете в чата. Тук вече е момента, ако някой има по-технически въпроси, също мога да му отговоря, или конкретно за LQEP. Други димери, които не споменах в тази презентация, са част от така наречената ни смарт система за умен дом и домашна автоматизация. Те също са различен вид. Има по 0,10 волта фазови, по дали димери, но те вече са различни устройства, които трябва да бъдат съвместени с управление тип смарт, т.е. централно устройство, което да ги управлява през телефон, или контролер във вид на ключ, който да им подава команди за димиране. Те са вариант, когато много искате да димирате някакво осветление, но нямате никаква възможност да правите реконструкции, да прикарвате нови кабели до ключовете. Тогава си слагате един вижичен ключ, един димер в качения таван или в чашката на устройството, което искаме да управляваме, и започвате да го димирате. Там също може да се правят различни сцени, които с натискането на един бутон да ви застопоряват различни осветления на различни степени. 20, 30, 40, 50%, изключено, включено, едновременно. Виждам, че все още някакви хора се опитват да влязат. Отново припомням, който е изпуснал тази презентация, ще я получи после на запис. Ще изпратим и самата презентация, така че всеки да си прочете текста на спокойствие. Клипчетата, които видяхте, са изпълнени съвместно с нашите приятели и партньори от фирма Interpower. Това е фирма за продажба на осветления. В техният магазин предоставиха ни съвместими димируеми осветления, да заснемем тези клипчета. Така че да ви представим реални резултати. Защото на теория има много димери в момента, много устройства. На практика ние искаме да сме сигурни в това, което предлагаме, и да обясним защо точно то работи и защо не. Вече, който се интересува от по-техническата страна на нещата, там можем да изпаднем в много дълбоки води. Точно кое е най-доброто и какво препоръчваме ние като осветление и как работи. По нашата практика по принцип най-често и най-удобно за LED осветления, за LED ленти по-скоро, това е 24 волтовата лента, тъй като 12 волтовата лента е най-бюджетната, която се предлага на пазара, но и с това не е стандарта. Стандарта е 24 волтова, при нея има най-голямо усвояване на енергията и съответно с по-големия волтаж се намаля изискването от към всякакви видови димери за изходна мощност, тъй като там се присмята в ампери, а тези ампери при 24 волта всъщност позволяват по-голяма дължина и по-големи мощности и по-правилно предаване на осветеността. Ако вече ползваме много големи осветления, също по нашата практика най-често се използва 0,10 волта управление, което, както казах, е много плавно и много бързо и симулира няколко ленти, които да изглеждат като една. За кружки, за панели и така нататък, абсолютно всеки един от нашите димери работи много успешно. Има една особеност при неправилно подбран драйвер. Понякога димерът, когато е на 30 или 20%, осветлението изглежда изключено физически, но всъщност димерът продължава да подава някакъв сигнал и когато сте с класически ключ, който димира, който не е електронен, като нашите, си мислите, че има някаква зона, в която не работи, а то работи, но просто физически не се вижда. Имаме въпрос от Милко Йовчев.
Интересно ми е, променят ли се пулсациите на светлинния поток на LED лампите и LED осветителите при димиране под 100%. По принцип, точно това е фазовото димиране, променят се. Така работи широчинно импулсната модулация. Окото на човек по принцип много бързо реагира на осветеност и може с изключително бърза скорост да засече светване, когато сме при първоначална тъмнина, но после има един момент, в който окото се нагажда, при всякакъв вид пулсации ги възприема като средна стойност, а реално ние включваме и изключваме. Това фазово димиране всъщност точно това прави, увеличава или намалява честотата на пулсациите, като използва едно управление по синусоида на напрежението. Да, променят се осветленията, но пак много зависи от драйверът. Ако е качествен драйверът, няма да го видите. Ако е некачествен и се използва некачествен димер особено, се получава дори видим ефект на пулсациите, при които на 10% ще видите как премигва поведнъж в секунда, което не е окей. Никакъв начин за човешкото око и не е здравословно. Така че препоръчваме качествени осветления, качествени драйвери и най-вече качествени димери, които да ги управляват както трябва. За допълнителни въпроси също така може да ни търсите на посоченият имейл и телефона, на които отговарям аз, и да ви препоръчам подходящ димер за конкретно ваше осветление или проект. За инсталатори и за по-големи поръчки, разбира се, правим отстъпки за осветления, не за осветления, а за димери, така че също хубаво да се знае. Чакваме за още малко въпроси, ако има. Мисля, че дори надхвърлих времето, което бях планирал. Но се надявам да е било полезно тази информация, която споделихме, тъй като да, колегата е пуснал сайта с димерите ни. Направихме този семинар, защото много често ни се обаждат наши клиенти с оплаквания и по-скоро ситуации, в които са закупили някакъв неподходящ димер и той не работи както трябва или създава някакви проблеми или нещо са си закупили, което изобщо не е димируемо и се чудят защо не могат да го димират. Имаме нов въпрос от Николов. При аналогово димиране 0,10 волта, колко на брой димируеми промишлени лампи е възможно да се включат? Стандарт, ви давам практически пример. Ние сме изпълнявали като част от един проект държавен 850 осветления, работят с един контролер на 700 метра разстояние. Това е в един промишлен обект. Така че за едно домашно потребление на практика не е ограничено. Може да си каже. Също така заводи сме снабдявали с димери, с един димер такъв 0,10 волта, 150 индустриални камбани по 100 вата. Краси пита, здравейте, при наличие на пулсации в осветлението, последното приложимо ли е в производство с въртящи се машини? По принцип, не съм запознат с този проблем, но то тогава не трябва да се използва такъв вид управление фазово, трябва да се използва другия вид управление с драйвери, които не създават такива пулсации. Защото, както казах, има масовия клас е с пулсации, имаме и клас, който не е с пулсации. Трябва да се изведе драйвер, който да не е широчинна импулсна модулация, а да е директно аналогов. При него няма никакви пулсации, защото няма изобщо примигване. Там директно се променя мощността.
Има такива дали устройства, има такива драйвери, но те не са фазови. Те са по управляемите протоколи 0.10 волта обикновено или не са LED. Там се използват халогени много често и други осветления, които могат да бъдат димирани директно. Този димер, който ви показах с високата мощност, DIMM 6, той може да димира точно такива осветления и драйвери. И там няма такъв проблем, защото няма нито едно премигване. Там директно имаме един непрекъснат светлинен поток. И аз ви благодаря. Чакаме да видим дали има още въпроси. Димерите, както е показал колегата, може да ги разгледате на сайтът releta.bg. Може да видите цени, технически характеристики пълни и така нататък. Друго, което не засегнах в тази тема е управлението на RGB осветление или многоцветна LED лента. Ние предлагаме и такива контролери, но те са част от друга система, като там има комбинация на различните цветове. Има обикновено три цвята: Red, Green и Yellow и Blue, които се комбинират по различен начин. Има и такива, които са RGB плюс White, отделно бялото осветление. За тях, за да се димират, те нямат такъв драйвер. Използва се директно димер контролер, който ги управлява. Така че при тях димирането е малко по-особено. С изцяло електронен контролер няма възможност за външно димиране. Директно от този контролер драйвер, който ги управлява и димира едновременно, от него излиза захранването и управлението. И то е точно по този начин, без широчинна импулсна модулация, директно. Така, не знам дали има повече въпроси. Ще изчакам още малко за повече въпроси. Пак припомням, че който се е включил по средата, ще може да получи целият вебинар на запис с презентацията и вече желание за консултация може да ни потърси на посочения телефон или на имейлът. В случай на нужда от повече техническа консултация, отколкото беше възможно да представим в вебинара. Винаги сме отворени към консултации. Нашата цел е не просто да продаваме някакви устройства, а да предлагаме решения и да съдействаме на нашите потребители и партньори. Да, ако няма повече въпроси, ще оставим. Имаме въпрос. Може ли да димираме осветление 1 кВт LED? Да, може. С димера DIMM 6. Но като казвам LED, имам предвид да речем да сложат 100 кружки в паралел, а не една лента. Нали? Това е възможно, но трябва съответно източниците да не превишават един индивидуален източник да е 1 кВт, а да са комбинацията да е 1 кВт. И точно за това се използва този димер DIMM 6. Може както от едно място, така и от
колкото си искаме места, без значение 1, 2 или 3 или 4. Въпросът е от всяко едно място да се докара един двужилен кабел до димера, тъй като ние управляваме с контролен сигнал до димерът. С еднократно натискане това място вече може да е 1, 2, 10, 15, 20, колкото си изберем. Като един безкрайен кръстат ключ. Но трябва да се окабели до него, тъй като иначе няма как физически да се случат нещата. Ако искате LED лента да димирате 1 кВт, с 0,10 волта се прави това или по дали протокол. Друг начин няма. Има начин с усилватели, които се поставят по LED ленти, но това е по-добрия начин е с 0,10 волта и по-правилен, за да не минава директно през някакъв димер цялата енергия. Точно за тези камбани мога да ви препоръчам наши димери с смарт система, от които не само ще управлява само с един контролер, но ще може да бъде направено както по график, така и по външна сензор за осветеност, така че всеки един момент да димира точно толкова, колкото е необходимо. Също това нещо го имаме реализирано с нашите смарт системи. Ако желаете, изпратете ми един имейл с ваши координати на посочения имейл долу. Аз ще се свържа с вас и ще ви обясня за как се процедира от тук нататък за съдействие по обекта. Имаме такива обекти, в момента са много актуални в заводи, спестяват страхотно много електроенергия и повишават комфорта на работниците, особено в халята. Присъствие и външна осветеност, когато няма човек, изгасва осветлението, ако не е в работен ден, директно изгасва. Ако е в работна седмица, го оставя на 5%, като през цялото време камбаните се регулират точно колкото трябва. 5%, 10%, 15%, във всяка зона отделно. Така че в едната зона може да е повече, в другата по-малко и така нататък. Също и в офис го имаме реализирано. По всякакъв начин, по външна осветеност и по график сме направили, дори с комбинация от управление на слънцезащита. Това не е в сферата на димерите, но е част от нашата смарт система. Има ли обикновен сензор или реле, което да димира по 0,10 волта? Това е, което ви казах, LIC2 вариантът. Той димира точно по 0,10 волта. Той е най-ефтиният, да кажа, бюджетен вариант по 0,10 волта. Така че с него може да се реализира това нещо. Той е разработено точно с тази цел. Хотели, заводи, офиси, обществени сгради, сензор за осветеност плюс бутони. Димирате колкото неща искате едновременно по тези така наречени 0,10 волта. Вече с присъствието там трябва да минем към изграждане на смарт система, която не е толкова голям бюджет, колкото си представяте. Всъщност е много малък, тъй като малко устройства се ползват за такива заводи. Има всякакво управление от бутони, то е задължително. Всеки един димер позволява управление от бутони. Нали? Не е само от сензора за осветеност. Ако прецените, пуснете ми на един мейл координати, аз ще ви се обадя по телефона и ще ви обясня точно за какво може да се направи в такива обекти и мога да ви дам референции на вече наши изпълнени обекти по частта ни с сградната автоматизация. Правени с наши партньори, тъй като ние само осигуряваме автоматизацията. Ние също имаме и затова правим и тези семинари, тъй като в момента е голям проблема с тока и много хора, които преди им се инвестираше за димиране, в момента се чудят какво да направят по най-бързия начин и вече имаме и готови резултати, които инвестираха и в момента берат плодовете от справената си инвестиции. Окей. И аз ви благодаря. Ако няма нищо друго, ви благодаря за
вниманието, с което удостоихте семинара. Оставяме на ваше разположение за всякакви консултации, съвети, допълнителни въпроси. От мен лека вечер и до нови срещи!